Здравейте на всички маняци! Представям ви две прекрасни уредби Sony RX-D7. Препоръчвам на всеки маняк, който се занимава с музика, да вземе, всъщност смисъл да си купи и да почувства музиката. И сега ще ви поздравя с една песен на Сашо Жокера и най-много да звучи за Ицко и за Роси, маняка. Сашо Жокери, Ирава Ек подновяване. Ек шукар турбота лава, саме маленге стой каренге. Оле во перш 2015, ове са сте старине, яса.